Често това, което се случва, е, че сервизите, механиците не си дават достатъчно време, време, в което да помислят да видят как да се случат нещата, прочитат малко, да се информират за този ремък. Струва им се, че това е това са ремъците от едно време, където нещата се правиха с много мисъл. Тук не, че не се правят нещата с мисъл, отново се правят нещата с изключително много мисъл, но с изключително много мисъл в посока как да прецакат хората, които работят, хората, които не знаят къде са малките камъчета, малките капани по пътя и как по-точно да направим пътя им възможно най-трънлив. В момента правя това кратко включване, за да ви разкажа за едно от поредните такива камъчета. Как лесно може да спукаме водната магистрала при 1.6 и 2 катери в годините 2011, 2014, 15, 16, зависи в различните купета. Примерно при Volkswagen по-рано започват да вграждат по-новата платформа, при Audi също, при Seat остава до късните години, при Skoda също, така че зависи от различните купета, може да видите различни варианти на 1.6 и 2 катери. Каква е тук драмата, какво се случва? Виждаме, че зад основната шпилка, която държи обтяжната ролка, имаме тапа на водна магистрала. Тук отзад минава водната магистрала. Какво се получава? Завивайки основната шпилка, така са изчислени нещата, че нейната резба е мъничко по-дълга. Оп, виждаме колко остава. Това е около половин резба. Производителите много добре знаят, че гаражните механици и гаражните сервизи не използват процедури, не използват правилните моменти на затягане, не използват нещата, които се крият в тънкостите на изпипването на работата. И това, което се получава, е, че те си тягат на око. Тази шпилка се стяга на 15 ньютона. 15 ньютона е нещо, което много трудно мога да докараш на око, много трудно мога да докараш на ръка и това, което се получава, че се пренатяга шпилката и се пука изключително тънката водна магистрала и тънката стена между резбата и самата магистрала. И това, което се случва, е, че дори механика, който работи по конкретния автомобил, не разбира, че е спукал водната магистрала, пали се автомобила, след това всичко изглежда наред, работи си както трябва, издава се на клиента и при първите по-големи топлинни разширения съответно проблема лъсва и това, което се случва, е, че автомобила се връща, тече антифриз, първото нещо, което си мислим, сигурно е потекла новата водна помпа. Сменяме водна помпа или пък установяваме от първия път какво точно е станало и това, което ни трябва, е нова глава. Виждали сме всякакви неща, като такава термосвиваема лента, като течен метал сложен в дупката, като срязана шпилката и сложена тапа в края на резбата. Истината е, че абсолютно привет Христо, привет Ванка. Истината е, че абсолютно всичко се дава проблем след това и единственото решение е нова глава. Така че ако ти си човек, който работи на ежедневна база с тези автомобили, ако ти си човек, който иска да издава повече работа, да няма рекламации и така нататък, горещо препоръчвам това, което можеш да направиш е да се информира за тези малките камъчета, малките неща, които ни спъват по пътя в ежедневната работа. Малките неща, които ни правят пътя трънлив. Това, което можеш да направиш е да чекнеш линка по-горе. Остават само 7 места за въркшопа събота и неделя. Тази седмица влизаме в подготовка за събитието. Там ще си говорим за ето тези дребни
неща, които после буквално си блъскаме главата в стената и си казваме, е, що на нас? Що така се случи? Се на нас, се. Някак си нещата не се получават. Аз съм, нямам късмет, нямам... никога не ми върви с нещата. Така че, общо взето, ако не искаш да си от тези хора, директно чекни линка по-горе и вземи едно от последните места. Надявам се, че това кратко включване е било полезно за тебе и до нови срещи!